Вече окъпана, свежа, с измити зъбки, с кремче и масло. Се любовам отново на... Впрочем се обзалагам, че ето този мак там до утре ще цъфне. Ще цъфне и ще го видя червен. Хем умора, хем тен, хем свежест. Всичко в едно. Уникално. Разбирате ли? Чувствам се уникално. Май си сладък. Широ. Гати ток. Реших да се поразходя малко, докато огладния още, за да си направя една много хубава салата. Нали, почти няма салата, която да си върви с бира, но мисля, че ще пия бира отново. Ще видим. Тук навсякъде е с палатки, бунгала на хора. Приятно е, наистина. Гористо е и диво. Чува се едно кученце. Сладурско. Замислих се. Не е нищо, кой знае какво, да отидеш някъде сам. Просто ей така и да се наслаждаваш на собствената си компания. Но наистина със сигурност има страшно много хора, които просто не могат и да си го представят. Защото мен не ми е първото така пътуване на някъде. Отзивите на повечето са, че аз съм луда. Че те не могат да си го представят и ги е страх. И че ще им е скучно и прочее. Как ще ми е скучно? Как ще ми е скучно? Като неосъществен инфлуенсър ще ви кажа, че ви пожелавам просто смелостта да бъдете където, както, когато и с когото искате да бъдете. Да, давайте, дързайте. Ти нямаш сърце, ти нямаш сърце, ти знаеш, то е. Направих си да ям, но не снимах, защото тук имаше едни пустиняци от Шумен. Не ги познавам хората и пак кринжвам какво да снимам и да говоря. Правих си салата с краставици, домат, сирене, маслини и лук. Мадри. Добре. И хляб и едно... То не е прошуто. Ми е... Не знам какво беше. Е много хубаво. Това преди да насъдите, бира се салата, ето го мезето. Спокойно. Много е благо всичко. Обаче тия пустиняци от Шумен пускаха сериозни музики. На рай на ретро. Онази песен. Ти открадна ми сърцето. Гръцко, сръбско. Май е това от мен за тази вечер. После искам да си довърша книжката, която започнах да чета днеска на плажа. И ще си лягам. Да, това е. Ти открадна ми сърцето. Доста естетика. Отивам до колата да си взема кафето. И ето там е къта за готвене. В летната кухня. Красота. Това сега ще е нагледно как се прави фрапе в условия на
вода, кафето и понеже не съм си взела мляко, сложих едно 3 в 1. Ако ме питате и лед нямам. Сложих повече вода. Но винаги може да се оправи, като сложите повече кафе. След малко ще ида там, след айс кафето, което няма айс вътре, но спокойно. Аз ви позволявам да ми завиждате и така. Изпихме кафенцето, измихме си зъбките, ходихме до тоалетна и е време за какво? За плажче. Отиваме на сутрешен плаж. Малко укъснях, но както обичам да казвам, времето е мое и мога да правя с него каквото си поискам. Имам цялото време на света. Така че съм закъсняла с половин, 1-2 часа. То е било за сметка на нещо друго. Като например това, че си пих кафенцето на страхотна гледка. Уникално! Някъде там ще се позиционирам отново. Тъй като е студено, ще вляза на по-късно, защото ако ме задуха вятъра, ще изтина. Днес не нося цяла диня в раницата си. Имах място да си взема книгата и 2 тефтера. Този тефтер е от доста години, като в него си записвам мечти. Ето така. И като се сбъднат, ги осветявам червено. Не червено. Ето, примерно тук. Скочих и ги записвам, така сякаш вече са се случили. Ето, например, скочих с бънчи. Отсветила съм го в червено и съм написала и датата. 30 април 2023. Взех шофьорска книжка. Представете си това колко отдавна е. Отсветила съм го в червено. 2021. Ето тук има... Ходих на езда, имам кокошки. Почивка в Родопите, посетих Тайланд. Видях отново семейство Калеро. Това са колумбийците от Америка. Да, наистина се надявам някой ден да ги видя отново. Искам да прегледам. Този тефтер го закупих от Америка, когато бях на бригада. Много е хубаво, защото тези черешки са бродирани. И вътре съм писала много така тежки моменти от тази бригада, хубави моменти, това си мислите, за благодарности и така. Абе, личният ми дневник. Но е много важен, защото съм го купила в точно определен период от моя живот, който е важен за мен, като израстване. Та сега, благодарение на това, че не нося диня в раницата си, имам възможността да се отдам малко на творчество за душата. Видях, че съм изпълнила доста желания, но не мога да ги маркирам, тъй като нямам червен маркер. Но поне така получих удовлетворение да си припомня, че доста неща съм сбъднала. Затова мисля просто да запиша нови. Няма какво. Спомням си. Последния ми сутрешен плаж тук. Уникален. След това едни хора бяха готови да се откажат от мен. Те не само бяха готови,
те искаха да се откажат от мен. Само защото аз съм отишла рано сутринта сама на плаж. И това от моя страна е самодостатъчност и егоизъм. Егоизъм. И трябваше да оставя тези хора да ме пуснат още тогава. Да съм си най-големия егоист и да имам доста повече набрани такива плажове до сега. Съжалявам, не ми пука. Не ми пука, това ще го кажа. Имайте смелостта да си тръгнете там, където ви наричат егоисти, само защото следвате душичката и сърцето си. Пожелавам ви го, пожелавам го и на себе си, защото никога не се знае колко ниско можеш да паднеш отново. Днеска е слънчево, след 5 месеца ще завали сняг. Това си е кръговрата на живота. Но да, това е. Мерси. След малко се качвам горе, не на череща, и ще ям диня. Мале, тук е момента, може би, да си призная, че през нощта станах и ядох чипс. Много чипс. Много ям тези дни, но проблема ми е, че нямам движение и точно това ще направя сега, като се кача, да видя дали ще ходя на някъде или ще остана още една вечер тук. Но дори да остана още една вечер тук, мисля да отида до някъде, нещо да видя и да се разходя, защото наистина нямам никакво движение и се побърквам. Релакса едно на ръка, трябва малко движение. Изкъпах се. Ям диня със сирене и хляб. И мисля да тръгна надолу към Южното Черноморие. Може би към Созопол, защото една приятелка е там. Стела. Но не знам дали днес ще бъда там или някъде няма да се спра. Не знам. Просто избрах да тръгна, за да видя и други места. Между другото, тук се запознах с един човек. Той е редовен, се оказа, Христофор се казва. И му споменах за моята мечта за кемпер още от малка. И той ми каза, сигурен съм, че до година ще се върнеш с кемпер. Ако не тази година, вика, ако не следващата година, последващата, вика, чакам те тук с кемпер, аз съм тук, вика, няма къде да мръдна. Той целогодишно си седи. Реших да остана тук и тази вечер. Утре ще тръгна на някъде. Порязах се много, много хубаво на 2 места, докато си рязах диня. Още седа така, просто е точно на сгъвката. От лакомия се порязах, защото ядох диня, прибрах я, дояда ми се още диня и се порязах. Сега отивам нагоре към цивилизацията. Би трябвало да има някакво магазинче. Аз храна имам. Има какво да се сготвя, обаче нямам нищо сладко. И отивам да издебна нещо сладичко. Шоколадче, ало. Един дядо, който си мисля, че беше оня въоръжения дядо, ме видя, вика, бе, момиче, не ходи тук по прашния път. Ето, тук е пътеката. За магазина ли? Вика, да, бе, за магазина. Тук хващаш пътеката само напред. Тук са ми хората с някакви маркировки. Пуста. Къде съм? Аз не съм тръгнала на поход. Исках да отида до магазина за шоколад. Покупката е сладолет и бисквити. И вода. В моя защита, на почивка съм. След това ще му мисля. Понеже вървя надолу е там и държа вода, бисквити, телефони, чатя си с едно момче, пращам гласови. Така се изплющях по гъс. Бисквити, води. Едно, че си напълних едната рана с пръст. Вече имам и втора. Гъза така ме боли. Разбирате ли, че ми е трудно със себе си?